президента на България Румен Радев в годината на Дарик Радио. Той беше и политик на годината за 2016 година и също сред първите ни номинации и за политик на тази 2019 година. Здравейте, господин президент. Коя е думата на 2019-та? Безветрие. Мисля, че това е олицетворение на липсата на спасителен полъх, липсата на промени. Както във въздуха, който дишаме наситен с изгорели и наши вносни отпадъци, така и в управлението на държавата. А прогнозирахте, че ще бъде демокрация през миналата година. Казахте 2019 година на демокрация. Много бих искал да дам тази оценка за 2019, но аз не виждам промяна упражняването на управлението, упражняването на политиката в България. Така че не мога да дам тази оценка, за съжаление. Впрочем, това беше година на два политически избора за Европарламент и за кметови и общински съветници. Защо не гласуват между половината и две трети от българите? Активността беше под 33% на евроизборите, при над 60% в Дания. Даже в напускащата Евросъюза Великобритания беше около 50%. Две трети, половината пък хора, повече от половината, не гласуваха на местни. Ами, ако четете социологическите изследвания, има някои интересни от тях, които показват, че хората не вярват, че със своите действия могат да предизвикат някаква промяна. Това е много показателно. И за мен тежкото последствие от тези избори, това е загубата на доверие. Особено ако вземем последните местни избори. Това е един за мен силно поручен изборен процес. Много са слабостите. Аз свиквах заседания на Централна избирателна комисия, на институции, на експерти и преди, и след изборите. Но това, което се случва, е силно тревожно. Вие знаете един огромен брой недействителни бюлетини, 15-20% някъде и повече, което е абсолютно недопустимо за едни европейски и световни стандарти, където се приема, че 3% е прага за недействителни бюлетини. Огромни грешки в протоколите, купен корпоративен вот, неактуализирани избирателни списъци на много места. Изобщо виждате какво се случи и с социологическите изследвания, екзит половете, тоталното погазване на закона от сайтове, медии и така нататък, които не даваха и достоверна информация. Всички тези проблеми изискват нашето внимание, защото това за мен е удар по демокрацията. Честните избори са стълба на демокрацията. Аз затова и събрах тези експерти, откроихме проблемите. Какво предлагате да се промени конкретно, господин президент? Ще покане още януари месец представители и на изпълнителната власт, и на парламентарно представените партии в парламента, за да обсъдим някои много важни стъпки. Това очевидно, на консултативен съвет ли ще правите по националната сигурност? Няма да бързам с консултативен съвет. Ще направя такъв, ако видя, че не се вземат мерки. Мерки трябва да се вземат. Те са и законови, и организационни, и финансови. Какво имам предвид? Аз много ясно казах на това събиране, че този път поне трябва да постъпим като цивилизована държава преди следващите парламентарни избори. 6 месеца преди тези избори трябва всичко да е установено. Ако има законови промени, да бъдат приключени. Ако има организационни, да бъдат приключени. Да се актуализират избирателните списъци. И най-важното, да бъдат доставени, лицензирани, сертифицирани машините за машинното гласуване. Защото то е мярката срещу недействителните бюлетини, срещу манипулациите при броене, при отчитане на резултатите. И това трябва да стане. Но ако върнем лентата обратно, март месец 2021 имаме избори, връщаме 6 месеца, ако върнем още 9 месеца за обществена поръчка за тези машини, един нормален срок, това означава, че януари месец трябва да се пуска обществената поръчка за тяхното закупуване. А в бюджет 2020 липсва такава позиция за машини за гласуване.
Това ще бъде ли мотив да наложите вето върху бюджета? А не, той беше вчера обнародван всъщност. Както виждаме, в българският бюджет е толкова вече аморфно понятие, че правителството може, когато се реши, да бръкне в него и да изкара колкото си иска милиарда. Без санкции на парламента, това вече стана практика в държавата. За това не наложихте вето. Не виждате смисъл. Тя е една абсолютно порочна практика. И за това, ако има консенсус, всичко зависи от това дали ще има консенсус сред политиците, мисля, че на фона на изваждане милиарди по средата на годината и в края на годината, както бяхме свидетели тази година, няма да има проблем да изкарат няколко десетки милиона за машини. А също така законодателят трябва да вземе решение и за дистанционно електронно гласуване, от което се абдикира все повече. А трябва да мислим в тази посока. Не може да се хвалим, че сме държава с дигитализация, с успехи в IT сектора, а да се боим от един такъв начин на гласуване. Но вие предлагате електронното гласуване, връщането към тази тема в годината, в която изтекаха личните данни от Националната агенция по приходите. Нарекахме го NAPLIX и е едно от петте топ събития в нашата класация. При липса на киберсигурност, как да гласуваш електронно? Трябва да се зададем въпроса, защо липсва киберсигурност? Отговорът е прост, защото няма държавен ангажмент, достатъчно сериозен, защото ние изхождаме от позицията, че вижте, ние сме малка държава с ограничени ресурси, не представляваме интерес и на нас това няма да ни се случи. Нали, големите сили си водят някакви кибервойни, но нашите ни заобиколят. Показателен е фактът, че когато се прие закона за киберсигурност, в него имаше редица действия, които трябва да бъдат извършени от изпълнителната власт, от различни агенции, да се съставят различни документи, да се сформират съвети, да се променят устройствени правилници. Когато гръмна NAPLIX, се оказа, че нищо от това не е направено, въпреки че сроковете са изтекли. И президентската институция беше тази, която напомни, че трябва да има съвет по киберсигурност. Той се сформира след NAPLIX. Аз силно се надявам, че това ще стане държавна политика, защото киберсигурността е основна тема на бъдещето. Дори да има съпротива към електронното правителство, което вече електронно управление, така наречем, толкова години не може да се реализира. А е страшно необходимо. И определено към създаването на едно такова електронно управление има съпротивление, защото то означава прозрачност. Но отвънка ще дойде и от нашите чуждестранни партньори, и от българския бизнес, ще дойде това състояние, в което ние ще трябва да оперираме в тази среда. Чисто дигитална среда. Така че трябва да се вземат наистина едни сериозни мерки и това трябва да бъде държавна политика. Спомням си моето посещение в Израел преди 2 години по покана на президента на Израел. При срещата ми с премиера Нетаняхо помолих да отида до Cyber City, изграден по негова идея, и видях неща, видях бъдещето в тази област и много бих искал България някой ден да има такъв център и най-вече като отношение на държавност по този много важен за нашето съществуване въпрос, да следваме примера на Израел. Това са невероятни неща, които видях. Те няма как да се опишат. Човек трябва да ги види на място. Подкрепяте ли регулирането, което България се опитва да въведе на онлайн платформи, като Airbnb, Booking? Аз приветствам диалога, който започна между законодател и между бизнеса. Там въпросите са наистина динамични. Това е един много динамичен бизнес. Той се развива бързо. И се надявам на разумен подход. Аз чакам да дойде при мен такъв закон, за да си дам тогава мнението, след като бъде обсъден от моите експерти. Според вас, в съвременния свят това ще работи ли? Баш България да регулира Airbnb и Booking
да ги задължи да свалят обяви, които не са регистрирани по някакъв наш закон. Това няма да стане като си Убер, накрая ще ги изгоним. Проблема е, че нашите институции, нашите правоохранителни органи, контролни органи и законодателни органи бягат от контрола на големите неща. Бягат от непрозрачното харчене на милиарди. Аз се занимаваме с дреболие. Явно, за да се покаже, че имаме някакво отношение към ред, към законност, към прозрачност, но там, където трябва да я правим, ние се проваляме тотално. Изборът на нов главен прокурор. Имате ли да добавите нещо около самия избор? Вие изразихте отношението си, като го върнахте. Аз мисля, че имаме сериозен системен проблем. Затова инициирах тези дебати за промяна на Конституцията. Сега виждам, много хора коментират, ама президента да каже какво иска да промени. Само да изясним, а защо не го инициирахте, както някои ви предлагаха, без да подпишете, да забавите подписването на указа, да поискате тълкуване на Конституцията, да започнете дебат за промяната и този избор да виси през това време? Такова тълкуване вече е извършено. Има решение на Конституционния съд точно на тази тема. Няма какво да тълкуваме повече. Конституцията за мен е ясна и походът към правовата държава не може да започне с погазване на Конституцията. Няма как да го направи. Точно президента, който трябва да бъде пазител на тази Конституция, да я наруши. Аз това не мога да си го позволя. За това подписахте бързо указа за Иван Гешев. За вас бързо, за други много бавно, това е относително понятие. Но за мен е важно да има този дебат. Както ви казах, някои коментират и чакат, ама президента да каже какво да промени и не я да коментираме. Не, аз искам да направим обратния процес. Как го виждат като проблеми, като необходима и възможна промяна? И академичната общност, и обществените организации, неправителствените организации, съсловни организации, как го виждат тримата големи в съдебната система, как го вижда прокуратурата, как го виждат политическите партии, как го вижда изпълнителната власт. Да се проведе този широк дебат, за да се очертаят проблемите и необходимите промени. Тук трябва да бъдем много внимателни, защото в Конституцията не трябва да се пипа произволно. Това е много сложна материя. Всяко преместване на една дума може да има дългосрочни последствия. Трябва да има един добър анализ и оценка на риск. Но трябва, за мен, трябва да има промени. Защото, надявам се, че сте се съгласите с мен, тази Конституция, демократична по дух, изключително добра за своето време, постигнали заложеният в нея проект за демократична, правова и социална държава. Имахме 30 години с тази Конституция. Ако погледнем показателите, ние не сме. Ние не сме постигнали този проект. И трябва да се задаваме въпроса, защо, къде не успяваме, въпреки тази демократична Конституция. Според нея трябва да има разделение на властите, но на практика няма. Според нея трябва съдебната власт да бъде независима, но тя не е. Тя категорично не е независима. Има и самопризнание по въпроса от най-високо ниво. Бариера ли е срещу авторитаризма? Не е бариера срещу авторитаризма. Дава ли защита, реална защита на правата на гражданите? Не. Не ги дава. Така че има много въпроси, по които трябва да дебатираме и да търсим промяна в посока, която ще изведе България от това състояние. Смятате ли, че през Конституцията може да се реши този въпрос за контрола върху главния прокурор? Би се влязло в една вечна спирала. Ако се направи независим контролиращ на независимия главен прокурор, ще възникне въпроса, а кой ще контролира независимия контролиращ? Тук влизаме в полето на коментар на един, според мен, мъртво роден закон като предложение на правителството. Но дори и през Конституцията да се направи това. За това аз предизвиквам този дебат. Мога да ви кажа, че до момента и от академичната общност, и от неправителствените организации има много добър анализ, много точен, има добри и рационални предложения. Но аз не бързам в момента
да давам някакво конкретно предложение. Как си представяте като процедура да протекат нещата? Значи, вие кога свиквате следващи консултации по този въпрос? Още продължаваме в началото на януари. Както казах, с тримата големи в съдебната власт, ще покани и министъра на правосъдието. Оттам нататък политическите партии... Това на общата среща ще направите? Не. С всеки един индивидуалния. Общата среща прераства понякога в лични отношения. Не искам това да случва. Искам всеки откровено да си каже какво мисли. С представляващи, разбира се, Висшият съдебен съвет. Така че от тук нататък това... институционални срещи. В същото време с тези хора от академичната общност, от неправителствените организации, с интересни предложения, те изразиха готовност да участват в обсъждания, в работни групи, вътре в президентството. Така че ще продължаваме да работим и с тях, за да стигнем с различни итерации до някакво рационално предложение. Когато то бъде готово, смятате ще бъде ли, че внесено ще е следващата година това? Задължително трябва да бъде следващата година. Трудна е материята, тя иска време, тя иска обмислене, но не може да се точи до безкрай. Вие ще предложите промени в Конституцията? Аз ще предложа промени в Конституцията, защото тя не може да изпълни в искания обем замисъла, който е в нея. Пак казвам, за демократична, правова и социална държава. Това означава, че ще бъдат разгледани и един по-широк обхват на Конституцията. Не само главния прокурор, не само съдебната власт, но и правата на гражданите и други механизми, които да гарантират развитието на България като демократична държава. Кое е в правата на гражданите? Ами да речем индивидуалната конституционна жалба. Вие ще предложите, това не е въпрос, който да, има какво да се разисква. Вие ще предложите парламента... индивидуална конституционна жалба следващата година с промяна в Конституцията. Да, ще я предложа. Не случайно, когато бях в Австрия по покана на австрийския президент, взех с себе си и моя правен секретар госпожа Друмева. Прекарахме половин ден в австрийският конституционен съд, понеже Австрия е родината на индивидуалната конституционна жалба. Имахме много интересни беседи, много интересни презентации. Това е един сложен процес, но той не е невъзможен. Вече повече от 17 държави в Европейския съюз под една или друга форма имат въведена такава индивидуална конституционна жалба. Искате и всеки българин да може да сезира конституционния съд? Разбира се, че трябва да може да го сезира. И това е един от факторите да имаме по-голяма активност и по-силно гражданско общество. Както започнах с това социологическо изследване, гражданите стават все по-апатични и губят доверие, защото не вярват, че могат да променят нещо. Но когато един човек като индивид успее да събори един антиконституционен закон, който нарушава неговите права, много повече българи ще повярват в себе си, ще повярват в силата на нашето гражданско общество. Казахте, че тест за новия главен прокурор ще бъде разкриване на скрити офшорни сметки и имоти на политици. Едно от събитията на годината е апартамент гейт в класацията на Дарик Радио. Според вас това, което се случи, достатъчно ли беше? Че си тръгна вторият човек в ГЕРБ. Вижте, мен изобщо не ме интересува кой какво е направил вътре в ГЕРБ. Мен ме интересува къде е българската държава. Защото се получи нещо много интересно и опасно като обществено явление след апартамент гейт. И следващите два избора, европейски и местни. Веднага след изборите политици, коментатори, социолози започнаха да прокарват едно много опасно твърдение. Че виждате ли, ние преживяхме един много тежък скандал, корупционен, но след като хората гласуваха за нас, значи ни имат доверие, значи са ни простили, продължаваме напред да работим за тези хора. Това е въпрос изцяло вътрешно партиен. Но изборите не са индулгенция за корупционни скандали и престъпления.
там е мястото на българската прокуратура и българският съд. Изборите не могат да отменят държавата, не могат да заменят българския съд, не могат да заменят затвора. Затова не може по такъв начин ние да тръгваме и да заместваме правовата държава с политически избори. Това е смесване на две коренно различни неща. Смятате, че в апартамент гейт има хора за затвор? Това ли казвате? Не, аз не смятам. Давам принципно положение, че ако българският съд прецени, че има хора за затвора, няма за тях и не може да има политическа индулгенция. В момента се опитват да ни внушат да забравим този случай. Както виждате, и правоохранителните органи мълчат по случай. Ми очевидно са преценили, че няма нарушения на закона. Не, тук има, една друга особеност. От наказателно-процесуалния кодекс отпадна срокът за приключване на едно досъдебно производство. Виждате ли колко е удобно? Тоест, с години може да стои един такъв случай, докато обществото го забрави напълно. Няма срок. А за мен трябва да има срок. Защото ако се окаже, че хората от апартамент гейт, да речем, са невинни, трябва да излезе накрая един отказ от досъдебно производство и да се каже, ето, няма нищо. Дишайте спокойно, нямате никаква морална, финансова, административна и наказателна отговорност, но ако има нарушение, те трябва да се развият в обвинителният акт и да бъдат внесени в съда. И съдът трябва да реши. За да изчерпим събитията от нашият списък, после ще отидем към вашия, африканската чума по свинете. Допусна ли някаква грешка България? Ами, според мен не бяха взети на време превантивни мерки. И това е странно, при положение, че ако това е вярно, което пишат разследващи журналисти, за което има сигнал внесен в прокуратурата, в същото време са взети така многомилионни, за десетки милиони мерки за мобилните инсинератори на определени фирми. Като, пак казвам, ако е вярно, ние чакаме какво ще провери, какво ще каже прокуратурата, но обемът, финансовият обем, вложен от държавата в тези инсинератори, няма нищо общо с техният физически капацитет да обработват трупове на умрели животни. Трябва да работят, доколкото съм запознат, няколко години, за да изгорят като маса всичко това, за което е платено. Може и да греша, но това излиза от вашите колеги, разследващи журналисти. Чакаме прокуратурата. Но, вижте, когато не се вземат мерки на време, ефекта го виждаме сега. Храната на бедните, месото на бедните, свинското вече поскъпна два пъти. Това има сериозен социален ефект. Водната криза в Перник. Честно казано, когато правихме номинациите, не сме предполагали, че днес ще се стигне вече до обявяване и на бедствено положение. Хората там протестират. Писателката Здравка Евтимова, тя от Перник, казва: в реалност, която минаваме на 5G мрежа и имаме облачни услуги, ние не можем да извършваме елементарни дейности като къпане и се мием с туби, шишета, канички и канчета. Знаете ли колко министерства имат отговорност и отношение към водния сектор? 6. Един нямал достатъчно отговорност, друг не бил информиран на време и така нататък. Добавяме тук и местната власт, и ВИК дружества. Това е проявление точно на явлението, за което говоря отдавна. Колективната безотговорност. Тя е идеалната хранителна среда за точно такива скандали, които рано или късно гръмват. Рано или късно. Ето вече в водната криза имаме системен проблем. Той не е само в Перник. Той е на други места. Има много други градове с режим. Има цели села без вода. И това е огромен проблем. Недофинансирането в този сектор е около 10-11 милиарда лева. Те не са осигурени, но това е финансовата страна въпроса. Има организационна страна.
има много важна страна, която касае контрола. Правоохранителните органи, правораздаването. Действия трябва да се вземат на време. Ако са били взети, Перник в момента нямаше да е в това състояние. Но категорично трябва ясна стратегия за водния сектор. Ние имаме нужда и от законови промени. Не, че като има криза, знаете, веднага се предлага промяна в закона. Но има явно нужда при това размиване на отговорността. Има нужда от системен подход. И за съжаление, аз когато казвам и за безветрие в начина на управление на държавата, към фундаменталните проблеми, които имаме до момента, най-вече като ценност на криза, точно в време, в което мислим, че ние вече трябва уверено да вървим напред като едно по-високо качество и стандарт на живот, ние се връщаме назад към базови екзистенциални проблеми. Ние сме в момента в екзистенциална криза. Тоест, вече проблем е самото оцеляване на индивидите и на обществото. Достъп до вода, достъп до чист въздух, достъп до незамърсена храна, достъп до качествено образование за здравеопазване, защита, физическа защита на българския гражданин, защита на правото на собственост. В една класация на Световния икономически форум срещнах цифрата, ние сме на 105-то място по защита на правото на собственост. Аз мисля, че за едно управление, което непрекъснато се кълне, че е дясно, това е нелепо. Едно дясно управление, едно от първите неща е да защити правото на собственост. Оттам тръгва и инициативата, оттам тръгва и спокойствието в бизнеса, оттам тръгва и просперитета. Но да, много сериозен проблем. Аз събрах и министри, събрах и представители на агенции. При мен говорихме откровенно. Няма място за оправдание с метеорологични явления, липса на дъжд и така нататък. Има нужда от спешни екстрени действия. Има нужда от превенция. Говоря за здравословни условия на живот. Мисля си, господин президент, кой ли е момента, в който министър-председателя вече е казал, президента говори като опозиционен лидер и е спрял да слуша и е отишъл да играе матч? Какво му отговаряте, когато вие отправяте тези критики, а премиерът Бойко Борисов казва, това е опозиционен лидер, това не е президент? Вижте, мен... Аз не водя война с институциите. Не водя война с никого персонално. Мен не ме интересува личността Бойко Борисов. Мен ме интересуват резултатите от неговото управление. Защото тези резултати влияят пряко върху благосъстоянието на българите. Върху стандарта и качеството на живот на българите. И когато видя неща, когато видя политика, която не реализират тези цели, естествено, че ще говоря. Аз имам правото да говоря, затова съм избран за президент. Вие двамата имате пълно различие в оценката на резултатите. Вие смятате, че са лоши, той смята, че са добри. Перник, какъв... И казва, хората гласуват за нас. Перник, какъв резултат е според вас? Добър ли или е лош? Пенсия от 250 лева. Според вас резултат ли е или е унижени? Той ще каже, какви бяха пенсиите при управлението на партията, която издигна президент. И ще каже, удвоил съм ги, примерно. Вижте, това също не ме интересува. Това не ги интересува хората. Какво е било преди 10 години? Преди 10 години ние бяхме заедно с Румъния и даже по-добре. Нали така? Помните, че даже когато ни приемаха в Европейския съюз, имаше тенденция да бъдем разделени с Румъния, защото тя изостава. Имаше и такива моменти. Спомните се назад във времето. Ами, сега да вземем Румъния. Какви са пенсиите в Румъния? Какви са доходите в Румъния? Няма база за сравнение. И кредитният рейтинг на Румъния е по-нисък от нашия. Категорично. Само, че ако вземем статистическите данни,
и вземем брутен вътрешен продукт на глава от населението, ние сме на 51% от средното европейско ниво. Румъния, доколкото знам, е вече на 63%. Само за последните 4-5 години Румъния се придвижи с 10 пункта напред, а ние с около 3. Това е резултат от политика. Това е резултат от икономически реформи. Това е резултат явно от много по-прозрачно управление. Значи, тази икономическа политика, която води българското правителство, тя продължава да се основава на ниски заплати и ниски данъци. Но дали това търси вече инвеститорът? Ние трябва да видим какво влагаме в научно-изследователски развойна дейност. Най-малко като процент от брутния вътрешен продукт. Едно от най-малките нива. Не сме най-долу, но сме най-най в долния слой. Какво даваме като подпомагане за преките чуждестранни инвестиции? Най-вече България е държава с ограничени ресурси. Ние трябва да се даваме сметката. Ограничени природни ресурси, икономически, финансови и най-вече демографски. Нашият единствен начин да изплуваме, да вървим напред, да докладваме Европа, това е да развиваме човешкия капитал. С темповете, с които се движим в момента, ние няма да настигнем Европа, защото ние се отдалечаваме от нея. Ние продължаваме да изоставаме и това тревожи мен, това тревожи всички. Трябва да има друга политика, много по-догонваща. Тя няма да стане, ако вземаме едни обществено полезни каоси за параван. Примерно магистрала. Всички искат магистрала. Аз най-много искам да има магистрала за Северна България. Всички искам язовирите да ни убиват повече. Добре, даваме 500 милиона за язовири. Това са все благородни каоси. Но как ги реализираме? Това са многомилиардни разходи, които не са обсъдени в българския парламент. Те са от излишъци. Но вие нали знаете откъде идват излишъците? От спрени, нереализирали капиталови разходи. Те в последните години се движат между 10 и 20% и накрая се вземат като излишък и отиват по тези основни пера. Но начина, по който се харчат, изкарваш една благородна кауза отпред и всички сме съгласни с нея, всички подкрепяме правителството безрезервно, да, трябва да има магистрал. Но как го правиш? По най-непрозрачния начин. Добре, и тук... но годината имаше разход, който се направи по начина, който вие искахте. Обсъдено в парламента. Кой вие разход? Си казахте мнението, но не бяхте съгласен за изтребителите. Тази сделка не беше ли направена, както вие описвате? Имаше поръчка, обсъди както... се в парламента, получи голяма подкрепа. Нека да приключа. Аз призовавам за магистралите, за язовирите. Знаете двойното прехвърляне, знаете инхаус възлагането, примерно за автомагистралите. Това да се възлага на държавни фирми. От АПИ в автомагистрали. А какво има след автомагистрали? Вие наясно ли сте? Кой строи? Автомагистрали, които нямат никакъв капацитет да строят магистрали, те само са поддържали лампи, дупки и боядисване и така нататък. Как строят магистрала? Това е сложно нещо. Наемат хора, наемат техника, така ли е? Не знаем, те нямат право на превъзлагане с друга фирма. На сайтовете няма нищо. Нищо. Това е най-секретният обект в държавата, по който ще пътуваме после. Какво като президент, нямате ли право на тази информация? Не ми се предоставя такава информация. Искал ли сте? Аз съм искал информация, но не ми се предоставя. Аз съм искал информация писменна как се формира студеният резерв на държавата с писма към министъра на енергетиката, по какви критерии, по какви механизми, как се преценява кой, защо държавната Марица 2 не взе студения резерв. Близо 50 милиона вече втора година. Тя е в дълг, тя е в загуби. Отговори няма. Но тук е въпроса да следим всички. Примерно, каква е цената, какви са критериите за наемане на хора и техника, как се отчита изпълненето, кой отчита качеството, как ще се носи гаранция. Същото е с язовирите, само че там е държавно предприятие Монтажи, което идва след превъзлагане от ДКК. Това са неща. И ако правителството иска да има доверие, всички искаме да имаме доверие в българското правителство. Аз най-много.
то трябва да излезе и всеки ден да казва толкова хиляди лева, милиона лева, дадени на този, защото са наети, колко хиляди лева днеска за багера, за фадромата и така нататък. Да ги виждаме тези неща. И както каза, ето толкова ще дадем на американците за F-16. Вие виждали ли сте друга държава, която по средата на годината изведнъж се ремонтира закона за държавния бюджет? И то за някаква огромна сума. Ей така, отведнъж. Тези неща, защо са богати другите държави? Защото има изключително добро планиране. То се прави в продължение на години. Има оценки, има анализи, има проучвани. При нас имаме моментно политическо решение, което погазва една стройно разчетена, обективна, прозрачна, конкурентна процедура. Къде е български интерес в този начин на еднократно плащане? Виждате президента Тръмп. Той казва Америка фърст. И ние трябва да се учим от президента Тръмп. Защитаваме български интерес. Ма ние се погазваме собствения парламент. Парламентът имаше много ясно решение в проекта за инвестиционен разход. Какъв да е тавана, как да се случи, какво да се придобие, в какви срокове, по какви критерии, всичко това се погази от хората, които вече го бяха гласували по поръчка на министър-председателя. За какво да говорим? И не само, тук не става въпрос само за покупката на въоръжение. Всяко правителство, когато реализира сделка от такъв крупен финансов мащаб, се бори за индустриално сътрудничество. Нещо да се върне в твоята икономика като високи технологии. Аз за първи път виждам договор. Вие видяли ли сте договор за индустриално сътрудничество? Покрай F-16. Няма и да го видите. Той не се показва. Само че аз за първи път виждам договор, който да кореспондира с такава крупна сделка и да е абсолютно неясен. Там няма ясни параметри. Да, разбира се. Аз съм го изискал и ми е предоставен. Няма ясни параметри, няма срокове, няма ясен обем на дейност, която да съответства. И още едно нещо, как да ви кажа, за първи път виждам такъв договор и едно правителство трябва да защитава интересите на своята икономика, на своите граждани и да се бори там да има стойностни неща. Нещо, което не се случи. Впрочем, на срещата в НАТО, в срещата на върха в Лондон, вие казахте, че страните в НАТО трябва да спрат да се делят на производители и на клиенти. България клиент, САЩ производител. Там говорихте и с Тръмп имаше съобщение, че сте говорили. САЩ да се ангажират с по-голяма подкрепа на страните, които като България изразходват повече от 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана, за индустриално сътрудничество и трансфер на технологии. Какво ви отговори Тръмп? Нали имаме такъв договор? Така. Ето сега къде е особеността. Договорът за придобиване на F-16 е G2G. Той е между българското правителство и правителството на САЩ. Но договорът за индустриално сътрудничество е между българското правителство и Lockheed Martin. Американската държава отсъства от този договор. А те имат ли практика като държава да сключват договори за индустриално сътрудничество? Не. Точно за тоест, това беше... Не, тук не е така. Да критикувате Бойко Борисов, че не е направил нещо, след като американците с никого не го правят. Не, Бойко Борисов не направи достатъчно и пропорционално на сумата, която харчи България. Договорът е за мен диспропорционален, защото и неясен абсолютно. Той е в бъдеще неопределено време, този договор. Тоест, трябвало от Lockheed Martin да се иска конкретно производство на конкретно място в България, разбира с конкретни се. Технологии. Разбира се. А не общи приказки. Разбира се. Но, точно за това повдигнах въпроса в НАТО. Да се ангажират държавите. Аз тук не укорявам българското правителство, защото това си е практика на САЩ. Казах в какво го укорявам. Но затова повдигнах тази тема в НАТО на високо ниво. Защото в момента има такива отношения между държави и фирми за индустриално сътрудничество. Но аз поисках той да бъде вдигнат на държавно ниво, на ниво на алианса. Защото ако ние продължаваме така да седим на продавачи и купувачи, икономическата и технологичната бездна между нас по неразвитите държави и по-развитите ще продължава да расте. Това в бъдеще ще подкопава единството на Съюза. То е най-важно. Затова
Моят апел беше да се ангажират и държавните ръководства. И между другото, президентът Тръмп отреагира много положително. Той на два пъти повтори, аз ще обмисля тази идея. А тя вече се мисли на ниво международен секретариат на НАТО и е прията добре и в канцеларията на главния секретар на НАТО. Прие се много добре от всички останали лидери. И това е един начин ние да гледаме заедно напред. Ние трябва да развиваме заедно своите системи за обрана. Заедно да развиваме технологии, заедно да произвеждаме. Така се решават и още в самото начало сериозните проблеми по съвместимостта. Те сега ги оставяме на крайна етапа. Ние можем в начален етап, когато замислиме новите технологии, още тогава да решаваме проблемите с съвместимостта между всички въоръжени сили в Алианса. Националната служба за охрана. Не е един инцидент и през тази година. Отново нов директор. Вие подкрепяте ли генерал Красимир Станчев, че са нужни промени в закона за НСО, прият преди 5 години? Ами, първо, как се прие този закон? Вие знаете ли кой е първият консултативен съвет за национална сигурност при предишния президент? Само 2 месеца след като стъпва в мандата си на президент, се прави този съвет, на който се предлага да му се отнемат службите. И той, разбира се, съгласява. Така че този закон е параван за мен. От служба на пряко подчинение към на президент, тя се превръща в служба към президент. И там много язуитски е написано, че президентът осъществява оперативно ръководство и контрол, обаче само чрез 3 неща. Назначава началника след съгласуване с Министерски съвет, произвежда го афиша военно звание и утвърждава щат. До тук. Реално президентът няма по закон оперативно ръководство върху службата. А по същия закон контролът е от комисия в парламента. И какво се получава? Изтиква се напред президентът да обира всички негативи, защото това била някаква служба към него и той бил принципал и така нататък. Но той няма механизмите по закон, той е лишен да въздейства върху службата. Той даже не може да разпореди проверка. Няма право. Още едно несъвършенство в този закон, което размива отговорността и прави всъщност службата, тя остава без реално оперативно ръководство. Така наречения списък за допълнителни охраняеми лица. Това не е решение нито на началника на НСО, нито на президента. Има си по закон 3-членна комисия. Началника на НСО, председателя на ДАНС, главният секретар на МВР. И забележете, НСО няма инструментите, с които да прецени дали някой някъде е заплашен. Това е ангажимент на ДАНС и на МВР. Те казват в тази комисия, еди, кое си лице, депутат, политик или с важни последствия върху правителството, ако стане нещо с него, както пише в закона, трябва да бъде охраняван, защото към него има сигнал. И НСО няма право да откаже, но НСО само организира охраната. Така че всички въпроси за охраната на Пеевски, на Дуган, следва да се отнасят към премиера. Защото и ДАНС, и МВР не са напряко подчинени към него. А според вас, трябва ли да бъдат те охранявани, ако службата се управляваше по начина, по който вие смятате да си бъде службен под управление на президента? Трябва ли да бъде охраняван Пеевски и Дуган? Тази седмица помолих, защото аз мога да моля. Не мога да заповядам на началника на НСО по закон. Помолих началника на НСО да покани председателя на ДАНС и главния секретар на МВР да събере комисията. Събраха се. Резултата е категоричен от МВР и от ДАНС, че има заплаха и трябва да продължава охраната. Ето това е резултат. Ако питате мен, ако президентът има по закон пълните правомощия върху службата, господин Дуган и господин Пеевски не трябва да бъдат охранявани от НСО. Не заради това, че нямат заплаха върху тях, а защото имат достатъчно финансов ресурс да се организират охрана. И тук трябва да се прецизира наистина и да се стесни кръгът на охраняваните лица. Но пак казвам, единствено тази комисия, т.е.
ДАНС и МВР. Предават информация и решават. НСО организира изпълнението. Това е механизма на работа на службата по този закон към момента. За Пеевски ще ви кажа, той е депутат. Нищо, че има пари. За Доган той е почетен председател на една от най-големите български партии. И като има заплахи, държавата да ги защитава. Пак казвам, трябва да се преценява и финансовото състояние, според мен. Тоест, защото президента е богат човек, не трябва да го пази НСО. За президента има изличен член в закона. Там и президент, и министър-председател, и председател на Народното събрание. Имате преди само тия, за които се преценяват. За тези тримата, да, и това е практика в държавите. Там категорично се носи охрана и тя не може да се отказва. Въпреки, че ако ме питате мен, аз мога и без охрана. Аз си ходя с колело, когато мога, когато времето позволява, говоря като физическо, имам достатъчно време, ходя с колело. Не са ли много тия хора, дето се занимават с вас? Тя и Цвета Краянчева я записвах. Значи идват едни авангарди, проверяват. Така, това всяка година го гледаме. Аз не разбирам сигурно тая работа, но понеже съм гледал в други държави как ги пазят, толкова видимо и демонстративно не изглежда. Вие знаете ли, нека кажа и нашето друго, сега има такива и доста популистски призиви да се закрие НСО. Когато призоваваш да се закрие, трябва да предложиш какво ще се открие на негово място. Защото същите тези хора, аз имена няма да споменавам, понеже ги познавам тези държавници, общувам често с тях, знам как се охраняват навън, а когато идват тук, те се пращат своя авангард, който предварително с нашите служители от НСО съгласуват тяхната охрана, когато са в България, и изисква определен клас брониран автомобил. Това, че снимат с ранички по метро и така нататък, нека си ги имат тези снимки. Но аз съм бил и при тях, знам. Знам и тук какво става. Така че, добре, закриваме НСО, но когато тези хора идват тук, говори за чужите, айде нас ни остави. Аз казах, за мен, аз съм готов да нямам охрана. Ако законодателят прецени... Не е достатъчно един човек да се движи с вас. Ако законодателят прецени, така този един човек, вие не може да се представите на какво натоварване ще бъде подложен. Аз не искам да влизам в схемите, по които тези хора охраняват, но си има стандарти. Но това е друга тема. Но когато се правят такива промени, пак казвам, трябва да предложиш с какво ще заместиш, защото когато дойдат от чужбина тук, те работят по ясни определени стандарти, по определени процедури, които са динамични, те се актуализират според заплахите. Тук трябва да има подготвени хора, най-малко езиково, които да комуникират с тях и заедно да осъществят. Имахме европредседателство. Вие имате ли идея колко официални лица преминах от тук за тези 6 месеца? Сега се представете, ако с един от тях се случи нещо, какво ще стане с имиджа на България като държава, като място за инвестиции, туристическа дестинация и така нататък. Една от държавите, които посетих, няма да казвам името, кортежа от автомобили в моята делегация за мен беше над 30. А на всеки 50 метра ние пътувахме цялата столица. А в Брюксел как се движите? Искам само да ви кажа. Вие говорите за някоя държава, която сигурно не е чак такъв добър пример. Защо лидерите на Европа се движат по-обикновено? Питах президента, когато бях там на гости, тази държава. Няма нужда от такива мерки. Прекалено е. На всеки 50 метра човек тече на километри. Казва ми, това си е наш ангажимент. Представете си, ако стане нещо с вас, какво ще стане с нас? Защо в Брюксел не се движат с такива кавалкади? Президента на Европейския съюз, председателя на Европейската комисия. Това дет го описа, що в Брюксел той трябва непрестанно да е през 50 метра тогава. Вие също така, и както и аз, нямаме точна идея как работят техните системи за охрана. Там средата е друга. Ние това трябва не може да ли да станат по-невидими и наши? Да не се чувстват хората, че ги блокират, че ги изместват от пътя. В Брюксел нямаш това усещане. Че минават, примерно, в един ден
десетки държавни ръководители и целият град да умре. Ако българският законодател прецени, че трябва да се снижи охраната, че трябва да работи по други процедури, да го направят. Аз пак казах, аз съм... Вие самия смятате, че трябва, защото казахте, че... Това е възможно да се нужда. Направи. Но не се бъркам там, където си има ясни, строги правила, където работят професионалисти и експерти, защото те носят отговорност по закон. А че някой по закон на тези момчета, между другото, има прекрасни професионалисти, изключително стойностни хора, които поради различни политически, популистски и други намерения, те биват постоянно подлагани на натиск, според мен незаслужено оплювани, но нека българският законодател прецени. Как да се носи охрана? Знаете ли, господин президент, как изглеждат нещата? Че хората на власт в България искате да демонстрирате, че сте на власт. И когато се движите с тези коли по този начин, когато се движите обградени видимо от толкова много охрана, така изглежда, това не е персонално към вас. И обичайното оправдание, еми така е казал закона, ама вие сте избрани да кажете как да стане, така че хората да нямат това усещане, че демонстрирате превъзходство. Пак искам да повторя. Аз за себе се съм демонстрирал. Как мога да се движа? И то не за един ден. Мога да се движа с едно колело, с още един човек до мен, също с колело. Значи може. 10 км. Отгоре, додолу, обратно. Но има хора, които преценяват степента на заплахата. Нито съм аз, нито е премиера, нито е председател на Народното събрание. Тези хора затова се тренират и обучават с години. Но ако пак казвам, българският законодател прецени нещо друго, явно има нужда от дебат, аз съм готов да го приема. Може да ги направим, ако искате, и невидими, тези, които охраняват по някакъв начин, и това може да се помисли. Подкрепяте ли идеята на Обществения съвет на Националната библиотека, в него, например, е писателя Антон Дончев, тя да бъде разширена, по-скоро довършена. Проекта ѝ е бил тя да бъде два пъти по-голяма, за да се съберат всички книги, а не да са пръснати по села край София, с закрита градина за читални, да не се изсекат дървета, които междувременно, понеже България не е достроила тая библиотека, са пораснали. Аз ви гледах в панорама. Много добро представяне на този проект. Да, категорично го одобрявам. Той има голяма обществена значимост. Особено ако говорим за България на бъдещето, ако особено погледнем нашето общество през призмата на последното международно изследване на ПИСА и подчерталата се катастрофа в образованието, това, което имаме като деградация на духовност, да, има нужда. Виждал съм точно такъв тип библиотеки в САЩ. Атина построи нова библиотека, Букурещ построи нова библиотека. Това е и символ, че духовността, книжовността, науката, образованието са приоритет на държавата. Държавата ще даде много важен знак. Но ако искате, това е една малка мечта. Аз мога да ви препоръчам нещо друго. Имах среща с сина на Шимон Перес, бивши израелски президент. Той ми подари една книга на баща си. И тя се казва «Няма място за малки мечти». Той описва своя живот, своята роля като общественик, като президент на Израел. Аз ви съветвам да не е това само мечтата, защото на фона на всичко, което трябва да се направи, това е малка мечта. Мога да ви кажа и да ви предложа... Дайте една голяма мечта. Ами да се консолидират усилията в една обща система, в общ замисъл на много повече такива проекти. Мога да ви дам, имам покана от сина на Шимон Перес да посетя Центъра за иновации и мир, който той основава в Израел, и сега ще го направя на форума на световните лидери, където ще отбележим годишната от Холокоста в Израел, януари месец. Между другото ви каня да видите този център заедно с мене. Ще пътуваме с израелските авиолинии, не с правителствен самолет. А какво мислите това за самолет също?
Сега пак ще кажа, че... Аз мисля, че трябва да има България държавен самолет. Да, трябва да има. Но той, например, да може да се ползва и Софийската филхармония да отиде да свири с него в Мюзик Ферайн, а не да плаща за самолети. Това е друга тема. Правителственият авиотряд е към правителството, така че тези неща може съвсем спокойно да се отнесат към него. Не искам да засягам темата с самолетите и с така истеризираните откази на навигационни системи, което звучи страшно, нали, за човек, който не познава нещата, но всъщност това е един съвсем безобиден отказ, но тук няма да навлизам колко са резервирани системите в един самолет. Това за този инцидент с самолета с премиера, който стана и повод всички да кажат, се купи. Но искам да ви кажа, че един такъв център за иновации в България, за нашата памет в науката, ами младите знаят ли кой е професор доктор Димитър Пасков? Най-вероятно не знаят. Ние имаме име светило в медицината. Той е носител на, така да се каже, наградата Оскар в медицината. Човекът, който изобретява нивелина, до тогава детския паралич, бич за човечеството. А в този център, Перес център в Израел, там са дадени и се описва всички израелски Нобелови лауреати, цялата наука, как се консолидира държавата, за да вървят иновациите. Ние имаме нужда от такова нещо в България. Ние имаме нужда да обърнем повече внимание на нашите олимпийски отбори по природни науки, по математика, физика, информатика, лингвистика, химия, биология. Това са важни неща. Ние имаме нужда от центрове за иновативно обучение на деца. Затова заедно с библиотеката, ако ще... И хайде отзад да стане и иновационен център зад националната библиотека. Нека стане. Нека стане да изложим българите, децата да могат да видят достиженията на България в науката, в иновациите. Ние имаме много, не ги знаем. Ние трябва да се гордеем с тях, да даваме пример българските иноватори да го чувстват като дом, който да консолидира усилията и на гражданския сектор, на личността, на държавата в това. Там да бъдат и книгите. Един прекрасен проект, но пак ви казвам, порасна мечтата. Заповядайте с мен, ако искате, ще го видим заедно този център. Струва се да се види. Пътуваме на 21 януари. Аз ще съм в Антарктида, господин президент. Следващия път. Коя е думата на 2020? Отговорност. Отговорност на всички институции, на облечените с власт, които ги представляват към българското общество. А съответно българското общество не трябва да забравя, че носи отговорност за своето собствено бъдеще и да изисква от тези институции да имат отговорност за просперитета на това общество, а не за някакви други цели. Президента на България Румен Радев в годината на Дарик Радио. Това е Дарик.